Нова политическа буря обхвана Румъния. Този път тя бе провокирана от решението на управляващата партия за рокади в правителството, които станаха факт повече от месец преди Букурещ да поеме ротационното председателство на Европейския съюз. Премиерът Виори Каданчила обясни решението с нуждата от подготвени хора за председателството, но анализатори коментират, че причина за смяната на министри е желанието на лидера на управляващите социал-демократи Ливио Драгня да укрепи позициите си, като премахне от властта онези от съпартийците си, които го критикуват. Правителствените рокади предизвикаха напрежение между управляващите и президента Клаус Йоханис. Политическата обстановка в Румъния и бъдещето и ще коментираме сега в събота 150. Наш събеседник е колегата Владимир Митев, познавач на процесите в северната ни съседка, автор на блога за българо-румънски новини, коментари и анализи «Мостът на приятелството» и редактор на румънската секция на сайта Барикада. Здравейте, колега Митев. Здравейте. И така, политическото напрежение в Румъния отново е високо, не се знае до кога. Но стана ли всъщност ясно защо точно сега управляващите се заеха с тези рокади в кабинета? Със сигурност е от значение, че тези промени в кабинета стават седмица след като Европейската комисия публикува негативен доклад за прогреса на Румъния в изграждането на правова държава и борбата с корупцията. Броени дни преди оповестяването на доклада, министърът по европейските въпроси Виктор Негреско подаде оставка. Напустихи правителството, той обясни, че е проевропейски ориентиран, че подкрепя диалога в международен и вътрешен план, но не е получил нужната подкрепа вътре в партията. Моментът е подходящ за силния човек в социал-демократическата партия Ливио Драгня да демонстрира, че излиза своя реакция на случващото се. Този отговор, разбира се, е по-скоро по вкуса на самия Драгня, а не на неговите опоненти в страната и извън нея. Със сегашните промени Драгня се опитва да неутрализира свои критици в правителството и в самата партия. Според един от сайтовете, известни с критичното си отношение към тази партия, нейният лидер се стреми да ликвидира всякаква съпротива на желанието си да бъде приет извънреден правителствен указ за амнистия на осъдените в резултат на незаконосъобразни действия на ДНА. Лидерите на социал-демократите твърдят, че голямата ефективност на ДНА в осъжданията за корупция се дължи на нейното сътрудничество с тайните служби, за което са били подписани протоколи с незаконни клаузи между съдебната система и разузнаването. А социал-демократите смятат, че осъдителните присъди, влезли в сила в резултат на тези протоколи, трябва да бъдат отменени. Подобна мярка би означавала връщане на борбата с корупцията на изходна позиция и би провокирала нова съпротива срещу управляващите в румънското общество и в чужбина. Вече два месеца румънските медии пишат как сегашното правителство не са били готови да подкрепят подобна амнистия и затова е интересно да видим дали Драгня действително извършва сегашните промени с целта, за която пишат в медиите. Владимир, вече ви отбелязахте и хубаво стана, че го напомнихме именно този доклад на Европейската комисия, но интересно е да отбележим, че сред сменените министри не е министърът на правосъдието на Румъния, въпреки критиките към страната в последния европейски доклад. Дали на румънското общество беше обяснено това решение? В румънските медии следят под лупа отношенията между министъра на правосъдието Тодорел Тоадер и двамата лидери от управляващата коалиция Ливио Драгня и Калин Попеско-Таричано, който от партията АУДЕ. Тоадер е ключова фигура в усилията на правителството да предефинира борбата с корупцията. От друга страна, той е и член на Венецианската комисия, която е една от авторитетните международни структури, следящи за състоянието на правовата държава в Румъния. През есента в румънските медии имаше чести публикации, че Тоадер не отива толкова далеч в предефинирането на борбата с корупцията, колкото искат Драгня и Таричано. Например, се писа, че Тоадер не подкрепя законодателни промени, които да потърсят по-категорична отговорност на прокурорите, извършили злоупотреби в рамките на борбата с корупцията. За двамата политици е важно да предефинират тази борба, включително защото са обект на наказателни производства или са застрашени от осъдителни присъди. Министър Тоадер е от квотата на АУДЕ. Може би, запазвайки го на тази позиция, Драгня смята, че това е най-удобният кадър, който може да стои там в момента. Европейските критики за правосъдните реформи в Румъния едва ли биха накарали лесно правителството да промени курса си, тъй като то се стреми именно към предефиниране на антикорупцията. И за него реакцията на Брюксел всъщност е нещо напълно очаквано. Президентът Клаус Йоханис се изказа остро за работата на кабинета. Това стана веднага след извършените промени и коментира, че е необходима неговата смяна. Ако не сега,
то по-късно можем ли да очакваме оставка на настоящото румънско правителство и евентуални нови избори? Президентът Клаус Йоханис е контратежест на правителството на социал-демократите и АЛДЕ, но той търпи само поражение в румънската политика през последната година. Особено важен поражение за него бе, че бе принуден от правителството да оттегли Лаура Кьовеч от ръководния пост в ДНА. Ако действително Драгна се опитва да прокара указ за амнистия, прави впечатление, че отказът на Йоханис да приеме две от промените в кабинета оставя в правителството вице-премиера и министър на регионалното развитие Пао Станеско, който е считан за противник на подобен указ. Като представител на проевропейските сили, Йоханис няма на какво друго да се надява, освен в подходящ момент и в резултат на политически пренареждания, да получи шанса да сформира свое правителство, стъпвайки на алтернативно мнозинство в парламента. За сега обаче не се очертава нито ново правителство, нито нови избори. Говорейки за правителствените рокади, нека да споменем и една друга рокада, която направи впечатление, а именно това, че кмета на Букурещ, Габриела Фирия, също получи своеобразно наказание от своите съпартийци, именно лишаване от заеманите от нея постове в партията. Означава ли, че е възможно да се стигне и до оставката й? През есента кметът на Букурещ разкритикува Осто Драгня и вътрешния министър Кармен Дан за случаи, в които кметицата усетила тяхното поведение като некоректно спрямо себе си или избирателите. Един от тези казуси засяга протестите от 10 август срещу правителството, които бяха разпръснати с насилие от жандармерията. Сега Драгня разкри, че е провел разговори с Фиря и е обяснил, че нейните обвинения не са били базирани на факти. Фира съвместяваше няколко управленски позиции в партията, след които и постът на нейния вице-президент. Паралелно с промените в кабинета, ръководството на партията реши Фира да стане обикновен член на социал-демократическата партия. Драгня е категоричен, че тя няма да бъде изключена от тази партия. Той поясни, че никой в Националния изпълнителен комитет не е поставил въпроса за нейното изхвърляне. Освен това добави, че всяка дисциплинарна мярка може да породи обратен ефект. Колега Мите, водим с вас този разговор 37 дни преди Румъния да поеме председателството на Европейския съюз от настоящия председател Австрия. Готова ли е, според вашите наблюдения, вече страната за това предизвикателство или вътрешно политическите противоречия в момента са по-актуални за дневния ред на румънските политици? Румънското председателство на Европейския съюз ще бъде последното за сегашния мандат на Европейската комисия. Политическият елит на Европа, както стария, така и новия, се подготви и очаква да разбере какъв ще е новия баланс на силите в следващия Европарламент. Затова, може би, бюрократите в Брюксел няма да имат големи очаквания от румънското председателство, особено в контекста на противоречията между Брюксел и Букурещ в последно време. Румънският премиер Виорика Дънчила и румънският президент Клаус Йоханис използваха една и съща фраза, за да определят как Букурещ гледа на своето председателство. Според тях то трябвало да бъде, цитирам, амбициозно, но и реалистично. Както и по отношение на България преди една година, могат да се чуят ласкави оценки на западноевропейци, че румънците са готови за своето председателство. Но покрай оставката на Негреско в румънските медии бяха изразени и съмнения в това отношение. Дипломатически източници, цитирани от вестника Деварул, казаха преди десетина дни, че все още не е платено настаняването на дипломатите, транспорта, подаръците за протокола, не са определени приоритетите на Румъния, нито програмата на председателство в детайли. На 12 ноември тази година самият президент Йоханис заяви, че страната му все още не е готова за председателството. Независимо от подобни крайни оценки, все пак очакванията са един от акцентите на това председателство да бъде Дунавската стратегия, а това е тема, която е значение и за България. Може да се види, че северните съседи са изградили различни организации и институции, включително с образователен характер, чрез които предполагам, че ще се опитат да дадат акцент на Дунавския регион в европейските политики и да получат допълнително финансиране за проекти, които да развият по-изостаналата и бедна долна част на реката. Темите за Дунавския макрорегион или досиетата от Европредседателството са експертни, свързани са с термини, скучен език. В същото време страстите, които управлението на социал-демократите и Драгня разпалва, правят живота на всички интересен и пълен с емоция. Политическите противоречия, според мен, ще продължат да привличат голямо внимание в Румъния и занапред. Предстои да видим как ще се развива политическата обстановка в Румъния. Благодаря ви, журналистът Владимир Митев, за политическите процеси в Букурещ след направените правителствени промени в навечерието на румънското председателство на Европейския съюз.